днешната тренировка имаме нужда от бутилка с вода. Първото упражнение е клек. Ще го покажа без тежест, без бутилка вода. Ако сте в тоалетната или някъде другаде, може да допирате дупето съвсем леко до стола. Това е клек за начинаещи или до тоалетната чиния. Като краката са разтворени на ширината на раменете или малко повече. Пръстите на краката сочат навън и когато клякаме, коленете следват навън пръстите на краката, а не се събират така. Това клякане е грешно. Значи коленете следват пръстите на краката навън. През цялото време държим гърба прав с естествената извивка на гръбнак. Ето така. За да поддържаме естествената извивка на гръбнака, даваме раменете назад, далече от ушите и гърдите напред. Изпъчваме гърдите напред. И клякаме все едно, сядаме на стол, бутаме с ханша назад и се изправяме. С ханша назад и се изправяме. В никакъв случай коленете не отиват напред, ето така да клякаме. Това вреди на коленете. И така, как да вземем бутилката? Просто приклякаме с ханша назад. Тоест, ние взимаме ето така с кръста. Нали не? Приклякаме и я взимаме ето така, изправяме с краката. Добре, на мен е по-удобно да хвана ето така. И правя. Клек, изправям. Клек, издишам нагоре, когато ми е трудно. Какво друго важно? Това упражнение работим за дупето, за предната част на бедрата, за раменете. Ако използваме тежест, работим и за раменете. И тъй като корема трябва да се стабилизира през цялото време, докато правим това упражнение, стягаме и корема. Начинаещите също може да използват тежест, но само след като освоят движението. До стола и обратно. До стола и обратно. Следващото упражнение, ако сте начинаещи, го правите абсолютно без тежест. То представлява следното нещо. Тук много е важно гърба да е прав. Прав гръб означава естествената извивка на гръбнака, не така. Може да го правите първо на два крака, навеждате се надолу, като бутате с раменете назад и спирате там, където вече се налага да изгърбите гърба, където губите тази естествена извивка. Тоест, там, където гръбнака вече се опита да се огъне, до там спирате, защото до там е вашата гъвкавост. Не се притеснявайте, ако това не е много надолу. Аз също самата не съм много гъвкава, но с течение на времето това се подобрява. Значи слизаме надолу и изправяме. Когато изправяме, придърпваме с дупето и го стягаме. Като през цялото време не заключваме коленете. В никакъв случай не ги изправяме. Винаги са малко присвити, за да имаме по-голяма опора. Заключени колене, прави колене, не. Значи слизаме надолу, държим гърба прав и изправяме с дупето дърпаме. Сега на един крак се изисква помощ, баланс и практика. Затова в началото го правете без тежест. Задължително е без тежест. Хващаме една точка пред нас и я държим с погледа си като с метално въже. Това упражнение между другото е много хубаво и без тежест. И раменете са назад. Държим точката като с метално въже има между нас. И слизаме надолу до там, до където позволява гъвкавостта ни. И с дупето издърпваме. Слизаме надолу и издърпваме. Даже не ми се струва лесно. Ако никога не сте го правили, другия ден ще имате мускулна треска от това упражнение, даже и без тежест. А с тежест изглежда ето така. Чудесно упражнение. Така, следващото упражнение е лицева опора, която има много варианти. Лицевата опора е перфектно любимо мое упражнение, защото е много трудно. Ако нещо е лесно, няма никакъв смисъл да го правите. Трябва да ви е трудно. Лесно ли е, значи нещо не върши работа. Така, за лицевата опора се заема поза на длани и пръсти. Това е най-трудният вариант. Важното тук, тялото е като дъска, право като дъска. Докато не е високо горе, в никакъв случай ниско долу товарим кръста. По-добре да сме горе, отколкото долу. Но най-добре е в права линия дъска.
И слизаме додолу. Издишаме, изправяме. Додолу. Изправяме. Следващия по трудност вариант е да сложим коленете на пода и дупата да го държим ниско долу, а не тук горе. И отново. Надолу. Нагоре. Надолу. Нагоре. По-лесният вариант е да дигнем дупето горе. И отново. Надолу. Нагоре. Надолу. Нагоре. Най-лесният вариант на лицевите опори за абсолютно начинаещи. Всеки може да го направи е на стена. Към стената, назад. Към стената, назад. Като колкото са по-далече краката от стената, е толкова по-трудно. Колкото са по-близко стената, толкова е по-лесно. Така че виждате, абсолютно всеки може да направи това упражнение. Следващото упражнение е гребане за гърба. Сега тази бутилка е доста висока, вследствие на което не мога да направя максимално. Трябва първо, слагаме длънта на стола. Гърба, опитваме да направим чупка в кръста, за да е прав. В никакъв случай е така. Така, прав гръб, ако сме гъвкави с чупка в кръста. И ръката се движи към джоба. Ако имам джоб, все едно вкарвам тук. И надолу разтягам. Не спирам до тук, а разтягам хубаво гърба. И пак нагоре и надолу. Понеже бутилката е много висока, няма възможност да разтегна. Затова аз ще го правим в ето този вариант, който не е много добър, но е вариант. Никакво напрежение в кръста. Цялата ми тежест е върху длънта. Най-добрият вариант е да го правите с гира. Ето така. Защото има пълно място, но ако нямате гири, става с бутилки минерална вода. 10 пъти с едната ръка, 10 пъти с другата ръка. И за следващото упражнение използваме отново бутилката. То е перфектно упражнение за корема, за гърба и за ръцете и раменете. Взимаме бутилката, отново като приклякаме с прав гръб и изправяме с краката. Хващаме бутилката и я движим ляво-дясно. Сега важното тук е да стегнем здраво корема и когато въртим бутилката ляво-дясно, да не позволим ето това, да се усучи така, тялото да се усучи. Не, усукването е само от раменете на тялото, но торса стои неусукан и това става като стегнем мускулите на корема. Сега, за да активираме и гърба, трябва бутилката да я вдигне максимално високо над главата. Високо. Краката отново са леко присвити в коленете. Никога не сме справили крака. Леко присвити, за да можем да пружинираме и да сме по-стабилни. Това беше последното упражнение. Него го правим 10 пъти. А сега започвайте тренировката. Тя е съвсем кратка, може би 20 и малко минути, но не да направя 4 пъти. Ако сте начинаещи, може да направите само 2 пъти и то без да използвате тежести.